Има тук един верен страж, който пази всичките и бди, не позволява никой да бъде гален. Ето аз сега си гала това, обаче стража е далече. Сагато се доближа до него, става лошо. Ето, оле-ле, помощ! Нападнаха ме! Не, не, помощ! Не ме изяждай! Това е няма патица с тръвница. Пат! Не ми дава да гала никой. Много е злобен. Помогнете! Нападаме! Нападаме! О, тръчица! Здрасти! О! Оле-ле! Няма патица, нинджа! Каня те на дуел! Утре в 8 сутринта! Много си зол! Оле-ли! Злоба голяма! Оле-ли! Преследваме! О, помощ, помощ! Капява няма патица, злобна, ужас!